Оста хора, аз съм Ники и както виждате, днес играем, и както виждате от надписа, днес играем CSGO. За който не знае, това е Counter-Strike Global Offensive. И днес ще играем такива по-специални нива, където те разпамва веднага след като умреш. И има само един победител, но въпреки това си от един отбор. Натискаме Offline with Bots. И излизат нива. Натискаме тук Arms Race. Не знам дали се вижда. Ето тук. От тези всичките 5. Това второто. И избираме. Аз ще натисна рандом ниво. Easy Bot. Има някакъв проблем май. Затова само ще избера ниво. Да кажем ето това. Не, това с езерото. И ето го. И така. Тук, който не знае, а може и да знае, тук е и брат ми, който седи до мен и гледа и през камерата, и през монитора. Та, ако се чуете, ако някой издава странни звуци и говори, това е той. Чакаме да се зареди видеото и почти готово. Така, натискаме Continue. И натискаме... Аз избирам терористите. И започваме. Ето. Ти кога го избра? Ето още в началото. Да. И аз убих и той ме уби. И още следващ левел. Първи левел. Двама на един, това не е честно, ама хора се прави и играе това. Ама я не стреля моите, бе. Има наблизко. Къде? Къде, бе? Отзад? Не го виждам, не мога да се обърна заради нищо. Не, много късно го видях. Ястени. За ти се видях на където задните са. Наблизко има. Втори левел. Трети снайпер. Не го оцели в главата. Айде, малко ми е трудно да движа мишката. Така това има ли заглушително? Пети левел. Снайпер. Шести левел. Чак той се заглушител в момента, я да се го сложа пак. Айде.
Не играя кой знае колко сериозно в момента, но се старая да ми е по-интересно. Седми лева. Не знам това какво е. Не знам дали се вижда, но като стрелям излиза пушек от оръжието. И продължавам да ги стрелям. Вече съм 8 левел, а не ще умра, защото имам 8 хилт. Оцели направо на него. Да знаеш на близко има. Добре, добре. А може би най-далеч. Къде бе? Ето го там. Ключ. Не, това се стреля много бавно срещу двама. Девети левел, снайпер. Нали стрелнах? Убих го, добре. Десети. Още ли си снайпер? Явно да. Не виждал. Като бъде малко гадно. 11 левел. Пушка 100 патрона. Това е само за да се прикрие, защото ги виждам. Не знам колко ме чувате или колко чувате брат ми. Но... Аз преди малко тихнах. Но се надявам да ви хареса видеото. Малко ми е трудно да движа мишката. Но... така малко по-добре, защото ми е тясно. Само аз ли съм толкова голям лево? Да. Най-малки от твоите втори, най-големият трети. Най-големият от полицайите е пети. Вали го с 6. Много разлика в така сменя оръжието. И тъкъл да убие двамата и... 12 левел. Така ще го бия с пищак. Не. Това има ли го считал? Оцелих прозорците, ама не и него. То пак повтарям, не знам колко ме чувате, но се старая да говоря по-силно и по-разбирателно. Щях с заглушител. Както виждате, малко по-често почнах да умирам, защото аз съм с пистолета, те са с пушки. С пушки.
Кога би? Този добре. 15. 15 ли са добре? О, след малко почвам с нож. О, то не знам как го убих. Просто. Той сигурно има снайпер. И сега последно трябва да убия, за да се сложа, за да мога да победя. За да твоят отбор да победи. Не, то всъщност пише, че аз съм победил. Да, ама ти си от твоя отбор, така че ти... Убих! Аз съм на 2 хил. Не знам дали се вижда. Но останах на 2 хил. Този клип мисля да бъде малко по-кратък. Мисля да бъде малко по-кратък, но ще има продължения. Ще снимам и на други игри. Надявам се да Но мога... другата останала... Ще снимам и на други игри. Надявам се видеото да ви е харесало. Ще снимам и на тази, ако не сте разбрали. И какво друго да кажа? Освен, че се надявам скоро да почва и на мобилни игри да снимам. И за сега, чао!